Започваме с неполитическата тема, която днес е свързана с едно наистина много странно родео. В американския щат Тексас деца се забавляват по, меко казано, нетрадиционен начин. Вижте новината на колегите от Посвета и у нас, от която става ясно, че е напълно възможно и такова чудо. Деца да яздят овце. Хюстън в Тексас всяка година посреща малки каубои. С много усмивки и желания децата смело яхват, но не бикове, а овце. Повечето мълчугани дори още не ходят на училище. Организаторите на събитието предвидливо избират малки овце, които да не могат да наранят децата. Всички деца са дошли с родителите си, които се вълнуват повече от самите каубои. Яздането на овце може да изглежда като игра за деца, но всъщност е доста трудно. Въпреки това обаче в надпреварата няма губещи, а само победители. На мен ми е абсурдно това занимание. На някой може да му изглежда забавно. Дали на овцете обаче им е забавно, ще разбера сега от моя първи гост днес. Фермерът Веселина Мотавчийска. Здравейте, Веси. Много ми е приятно да сте тук. Гледахте новината и ми се искаше да ви попитам, това не е ли всъщност едно много стресиращо занимание и за овцете, и за децата? По принцип, според мен, за децата може би е разнообразие, приятно, но специално за животните мисля, че е наистина стресиращо и специално при животни, които са млекодайни, нали, и мляко, което хората употребяват. Защото млякото би могло да е пълно със стрес в случая. Абсолютно. Всичко се отразява в стреса, стресът се отразява в млякото, в животинските продукти. Нали? Затова трябва да си отглеждаме животните по хуманен начин, без да ги стресираме, да бъдем толерантни към тях, едва ли не да разбираме и те какво, от какво имат нужда и за какво имат нужда. Вие сте чели стриктно изискванията на Европейския съюз за хуманното отглеждане на животни, за това, че не трябва да бъдат стресирани, на някои крави им пускат Моцарт. Ами ние не пускаме Моцарт, но пускаме на нашите животни народна музика. Ах, каква новина! Да. Да кажем първо, че вие имате екоферма с мъже, вие сте си направили и най-вероятно там вашите крави слушат народна музика. И какво мляко дават? Ами най-доброто, най-хубавото и най-вкусното. Искате да кажете, че наистина има, разбира се, че има значение каква храна приемат животните и това дали им е причинява някакъв стрес или не. Да, това е много важно. Самите животни трябва да бъдат много спокойни. Отношението към животни трябва да бъде както към нашите деца. Те са част от природата, част от нас, част от нашия живот. Не можем да се отнасяме небрежно към това нещо, все едно да се отнесеме небрежно към собствените си деца. Виждаме снимки от вашата екоферма. Как решихте да направите? Струва ли си въобще в крайна сметка и да имаме едно място, откъдето си хапваме чисти домати, куприва, боб и така екологични чисти неща. В крайна сметка се връщаме в действителността и си купуваме пиле с антибиотици, да речем. Ами, за съжаление е така, но просто матрицата на света ни го налага това нещо. Ние се стараем по принцип да бъдем по-близко до природата, по-близко до чистите продукти, нали, които да не са тъпкани с антибиотици, да не са тъпкани с сета, да няма неща, които да не са полезни за нашия живот, които да ни консервират вътрешно. Допира с природата и употребата на чисти хранителни продукти е много важна в наше време. Мисля аз и специално за нашите деца. Ние може би сме поколение, което сме пропуснали вече този шанс да бъдем, нали, изхранвани и отглеждани на чисти и с чисти храни. Ли няма? Не сме пък съвсем. Това не се знае. Нали? Така външен вид сме още добре, но вътрешно не се знае как сме всъщност. Не, съвременното общество е много болно. Чисто физически, наистина. Аз също имам проблеми, чисто здравословни, които определям, че са дошли от нездравословен начин на живот и нездравословна храна. Ами не може, аз забелязвам децата в днешно време, първото, което се хващат е чипс, близалка, шоколад. Това са неща, които все повече трябва да се избягват специално за малки деца. Което пък децата имат нужда. Не е така, не съм съгласна. И какво нямат нужда от една близалчица? Не, аз имам нужда от такива малки глизотинки. И ти имаш нужда от такива малки глизотинки? Защо? Ти нямаш ли? Не искаш ли да ядеш шоколад? Да, хапвам си шоколад, но това не значи, че трябва да взям цял шоколад. Едно парченце е достатъчно. Всеки организъм има нужда от захари, в крайна сметка. Но нали, едно да си парченце, захари? Еми едно-две парченца, хайде да не се ограничаваме в повече. Добре, набързо да ми кажеш тогава в вашето... Минахме на ти, защото усещаме тази близост между нас, което е хубаво. Набързо да ми кажеш децата в екофермата, ако им се
прииска да хапне близалка, какво им даваш на това място? Нямаме близалки при нас. При нас има натурално сирене, кисело мляко, чисто мляко от кравите и от овцете, когато им дойде времето. Правиме им баници, домашни корабийки с домашни продукти и избягвам всякакъв вид такива купени, които са близалки, чипсове. Това не е ли много скъпо занимание? За скъпо сега няма как да го оценя, нали? Еко продуктите навсякъде са много скъпи, това искам да кажа. Аз също много искам да купувам круши, които знам, че са еко. Обаче те струват 8 лева, а другите круши струват 3 лева. Така, затова не искам да се вкарвам в матрицата и в маркетинга на еко и на био. Продуктите, които ние имаме, са натурални. Нали, не държа на сертификати. Това хората и децата не ядат сертификати в днешно време. Те ядат храната, която им се предложи, им се сложи на масата. За мен био и еко е просто някакъв маркетинг, който не е нужен на нашите деца. Нашите деца имат нужда от чистотата в тази природа, от чистотата в храната. Кажи ми все пак разликата между био и еко. Биото са продукти, които се сертифицират, слагат им се етикети, плащат се разни сметки, разни тарифи за това нещо и все пак специално за животновътството биопроизводителите имат право да ползват антибиотици при доитните животни. Да речеме до 3 пъти в годината. И все пак това нещо е био. А вие не ползвате ли? Ние не ползваме. Не се налага, когато гледаш животното добре. Колко това си сладка, ще дойда аз към вашата биоферма. Заповядайте. Само да питам, ако си издоя, да речем аз лично млякото, да. Мога ли да си го взема вкъщи? Можеш. Очаквайте скоро. Добре. Мира Добрева в биоферма. Включване рано сутрин по време на доене. В колко ще трябва да става? 7. Трябва да бъдеш при нас. Не ме очаквайте скоро. Добре, много ми беше приятно. Само да те питам, знам, че имаш маничко детенце. Четеш ли му приказки? Четем си приказки, но повечето неща, които си разказваме, са свързани с неща от природата. Като, например, че цветенцата трябва да се поливат. Лятно време той си полива цветенцата. За мравчиците, че не трябва да бутаме мравоняка. Но всичко се свързва пак с някаква приказка. Обичаме и приказките, но той е по-насочен в нещата с природата, нещата с космоса, как са планетите, коя е планетата с пръстена. Mm-hmm. И това са нашите интереси на тази възраст в момента. На 5-5 и половина. Да. Чуда се, дали му разказваш приказка за някоя страшна овца, която отишла и изяла всички цветенца, пиленцата около цветенцата и такива страшни приказки. Значи мога да му разкажа за такъв вълк, но за овцата не предпочитам да не го плаша с домашните ни животни. Чудим се, защото следващата ни тема е такава. Защо приказките са толкова страшни? Сигурно ще е интересно да разбереш. Разбира се, ще остана да изгледам. Добре, беше ми приятно да бъдеш моя гост. Ще те чакам отново. Благодаря ти. Благодаря ти.